Здравейте! Отново сме на линия и отново ще направим нещо, така че да ни е по-забавно по време на това дистанционно обучение в извънкласни дейности по проекта. Значи какво искам да ви попитам, да ви питам, когато се пътува в самолет. Значи за да пътуваш в пространството, бордова карта. Сега ще се опитаме и всеки да получи прави карта за пътуване до Марс. А Марс? Какво е Марс? Това е една планета от Слънчевата система, която се намира на най-близко до планетата Земя, на която ние живеем. Какво трябва да направим? Да отворим браузър и в браузъра да напишем линк mars.nasa.gov/naklonena. Виждате, че точка, в която изпратите вашето име ще кажа, че регистрацията за Марс е затворена, но нека да потърсим бордова карта. В полето виждаме, че сме готови за полет през юли 2020. Бордова карта. Се печатим, може да обаждаме в това, което вие още не знаете как е. За това ще кажем на събра. За да съберем указател, че трябва да отворим и да речиме, който карта. Приятен ден! Ще направя под всяка карта личен коментар.